Добър ден, колеги. Пак сте с бат Ваню. Ей, то грип ще ме умори. Не мога да снимам, не мога да дойда на реката. Обаче днеска грип не грип, жена пали колата. Закарай ме. И дойдах, колеги, да снимам тук, да видим тунджата. До село Самуило, тук някакви хора правят барбекюта. Ще пият, че ядат. Няма да доловят. Ей, там фърли някаква въдичка, ама тунджата мътна, водата мътна. Обаче бая така се е качил нивото. До село Самуило, Сливенско. Да. Не мога да трая, викам, поне да снимам тук как ловят хората. Аз като съм болен. И сега, колеги, бати Ваню пак е на тунчета. Да видим какво става сега. Село Самуило. Ай, тук стадиона където и. И там пък и ни с мотори. Кросови машини. О, тунчета много хубава, тук е местенце перфектно. Да, тук направо си е супер. Тревичка. Тук леко хубаво местенци, хора. Садате си. Нататък да видим какво става, какво не става. Обаче общо взето няма рибари. Само 2-3 човека. Времето е перфектно. 6 градуса, колко ще се. Много хубави места има тук. Той от Сливен, като идвате през село Самуило, преди моста на тунчета, вдясно завивате по един черен път. Ай, тук, опа, тези местенца тук уникални. Тунчета тук не е лоша. Идеално, тук има 2 метра бой сигурно има. Такива местенца тук. Те с мотокрос тук върчат. Мале, как да ги фана. Да карат, ама ни карат. Ай, тук пак местенца. Полянки. Среща, че е паднали дървета. Мале, там ще е бакановски фали. Опа, и сирена рибка там. Ого, колко плувки виждам накъсани там в дървото. О, тук много хубаво място там среща. Направо те спаднали с дървета, перфектно място. Супер е. Тук също полянка. Бам, с прашката, захранва си, бум, смача, среща, цап. Не съм идвал тук. Видях коли от пътя. Викам, чакай да видя тук, от тази страна не съм идвал. Отсреща съм идвал, отсреща. Съм ходил, ама тук го гледах един ден. Отсреща викам, тук хубаво е. Мотори тук, кросови машини. Пичагите. Тук в кълта фърчат направо. Ого, тази машина яка. Ого, кросоварите. Колеги, върха. Браво, Вълво. Пише на него, ама какво Вълво, не да знам. Може би. Пяшките. Много тук пак местенца хубави. Оп, има един мотокрос с колело. И много буко. О, нещо голямо скочи там. И баско скочи. Мале колко букуци. Вижте, колеги, какво чудо. Как може този байганю, българина, гледай. Ей, братко, мили. Няма да се оправим, хора, никога няма да се оправим. Тук ишко местенци има, тук се спускати. Там тук също не е лошо. До този бент. Полянката тук е спокойно. Отсреща е по-забавено сечението. Тук има си път. Тук с колата може да дойдете никакъв проблем. Там има един колега рибар. Ще да го видим кой е фанал. О, тук пак супер местенци. О, тук направо. Супер. Там усещате.
Ето горе може да седнете. Ето тук също перфектно. Вижте, колеги, перфектно място. Тук пълно скифалище тук. Морнажи. Сомчета може има. То сома сега вече и калве според мен няма. Морнажи, кефали, костурите. О, тук също хубаво местенци. Перфектно. Течението е бавно, обаче тигнала се водата, баячка. Нека. Ти от дъждовете. И пак мизерията е ясна тук. Байганю той българина. Обичата му е мръсно. Знаете на село как е. До къщичката кочинката. Так, закувал си кочинката, туалетната там. Абе, човек бе, служи в другия край на двора, бе. Бе, двор ли нямаш по селата по 4-5 декара дворове? Не, той му е хубаво да залепи кочинката за къщата, да му мирише там. Байганю се обича мизерийката. Той си спял с животните на времето. Животни на първия, той на втория етаж, перфектно. Ами сиромашия, какво да правим? Байганю. Бедна. Тук много хубаво място. Вижте, колеги, как се разделят тук тунчета. Перфектно, тук направо върха. Ето тук има един колега. Джипчето. Тук местенца перфектни. Идеално. Браво. Колегата прибира валичката. Дали е фанал нещо. Ще го питаме сега, ако му каже. Там скочи нещо. Кефал май вижте. Много хубаво, перфектно тук. Вижте, колеги, мястото перфектно тук. Полянката. Колегата фърля. Колега калфе ли? Не сте ли, братле? Еми, то те. Ма да сме вкъщи, бе, човек. Така. Аз тук снимам едно клипче, нали нямаш нищо против? Да, за YouTube, братле. Ще го кача в YouTube да гледат колегите. Като не може да ходим за риба, поне да снимаме да гледаме клипчета. Какво да правим? Това грип направо майката ни разката. Тъй. Колегата тук лови яко. Нещо кефалчета не си фанал нещо, братле? Няма. Мамка му. Ама калванята имаш поне, удар ли може да нямаш? Аре, ти скоро ли дойде? Бре, братле, що тъй? Защото тая мръсотия идва горе от и е студена водата, ледена е водата. Аре бе, водата ледена. Тя се е замътила бая, човече. Бая се е замътила. Ами те са рибата са води в мътна вода са лови, уж ама. Нище, братле. Ами тя нали знаеш, зимата има там един час, където почва да калве и край приключва. Аз съм поне така впечатлен съм останал на времето. Цял ден дрема, братле, като стане 3 часа или 4, като почне бой, и то, за половин час цялата работа. И на теб си имало такъв случай, не може да си нямал. Цял ден фърлям. С червичета храни сигурно. Тъй с прашката, чудесно. Там виж наистина, че по-мътна идва, кафява направо идва. Сива направо, да. Опа, удари ли, братле? Фана ли го? Закачка. Викам удари, викам баш на клипа. Колегите си изкефят максимално. Ама хубаво беше, шати, братко. Ама аз съм против. За съсечките ли? Да го пущаш. Не, няма. Аз тебе не те снимах изобщо. Не мене. Да. За реката ли? Това място го знае всеки човек. Там всичко знае. Тези места ги знаят хората. Никълве, то Никълве, ето виж. Лъжим ли? То Никълве пак. Няма проблеми. Толкова кълве, касапница, тук ще е народ, видиш ли. Тъй.
Няма, ще. Какво tu стане, братле? Абе, да сме тук след природата. Пък и аз като качвам, аз не казвам къде се намирам. Да, който го знае, ще го знае. Който не го знае. Да. Аз имам тук природата и толкова. Ами, колеги, това е за сега. Колегата фърля, тук надява се, ама няма, врачи. Нище. Ич не се разкарвайте кално, ни калверибата. Но пролет евентуално пак. Ще дойде, ще фанем рибка. Живи, здрави. И така.